Докато ти с Inception, бро. За първи работен ден мисля, че ще се справи. Искам да съм аз, чая и своя. Тук, тук, в тази компилация искам да съм аз, чая и своя. Цялата компилация, разбираш. Ако не сме цялата компилация, ти страйквам всеки един клип, къде сте били. Аз тук от 13 идва и ти някакво да направиш по-просто. Патка ли си, таласъм ли си, штраус ли си, идваме за тебе и за целият ти контент. Ще те копирайт страйкваме до дупка. Ще ходя на съд, ще ти взема всичките пари, момче. Апартамента, де живееш в него, ще ти го взема и ще... No, God, please, no! No! Не! Биричка, човек, защото сме се разбрали да пием в 10 стената, човек. И така, и почвам да бегам, бати. Ще издъхна. Малко спълно свърши под каменица, момчета. Се разберем едно друго, може да ми драсне. Fuck you, bitch! How can I say fuck in your fucking language? Еби си путката, майна! О, заболя. Смаш? Ама знаеш какво ще е най-хубавото? Ще увия с тиксо, защото ден са пръсне. Five minutes later. Аз искам да смашна бубка, брато. Това черното петънце е там. Това е бубка, брато. Като спи Дида, да вдигна опашката, да разтворя лампичките, да извадя Йоши, да ловя стиксо, за да не се пръсне и... Смаш бубка! Този познаваш ли го? То се оня, бе. То се оня. Смашваме те, Слави. Ама... Ние го смашваме, нали? Да, естествено. Той не е в състояние да ни смашне. Да. Така. Ето това е новата ми приятелка. С нея ходим. Така да познаваме съм 4 години. И... много я обичам, изключително много я обичам. Никога не ми отказва. Не отказва, брат, разбираш ли? Никога. Бутат ме. Чакайте, нещо стана. Ще прекъснем предаването. Това е много лошо изглежда. Много лошо изглежда това цялото нещо, а не е това, което си мислите. Аре една свирка, плоп, аре втора свирка, плоп, трета свирка, плоп, играче... Metallica. Не! Що ми къдеш нещата? Добре, представи си 1 килограм маняк желязо и 1 килограм маняк някъде на лято в една турбичка. Най-ефтината водка, която си представяш. Кое тежи повече? Желязо, много ясно. Аз съм потресен. Убима. Добре, между 1 килограм памук и 1 килограм желязо, кое според теб тежи повече? Желязото. Желязото! И после да не кажете, че в стрима на Недялко не се случват интересни работи. Това е съвсем непредизвикана ситуация. Слушайте. Че в стрима... Памук и 1 килограм. Аз съм потресен. Убима. Добре, между 1 килограм памук и 1 килограм желязо, кое според теб тежи повече? Желязото му е си. Не бе, човек, стига бе. И после да не кажете, че в стрима на Недялко не се случват интересни работи. И това е съвсем непредизвикана ситуация, аз да не съм някакъв изкуствен такъв маняк. Какво е това там?
Аз съм мъж, бе! Meanwhile. Чакай, що сте тайм-аут, нали? Гледай за Том Кланси за бък... Motherfucker, брат. Чек, то си ми е ба майката, брат. Какво това? О, това ми беше запалката, извинявам се. Фалшиво алерт, съжалявам. Никой не го е видял това. Аз съм мъж, бе! Първи работен ден, мисля, че ще се справя, такъв направо. За първи работен ден мисля, че ще се справя. За първи работен ден мисля, че ще се справя. За първи работен ден... Свейсепшън, бро! Чакай, ще наместя камерата да стане Свейсепшън. Докато ти Свейсепшън, бро! Мисля, че ще се справя. За първи работен ден мисля, че ще се справя. Ето, Дук, да имаш за компилациите, човек. Вау! Вау! Кво? Моква е? Как? Значи, Дук, брат, виж сега, аз не разбирам от компилации, нали? От тука, искам само, нали, аз ще ти кажа какво мога да ти предложа за това, нали? Кво? Моква е? Това може да му служи едно масурче, една шапка и... Здрасти, Ово. Чай фул екран. Абе, те насякъде са... Абе... Искам да ви кажа, че съм виждал момче, което пред мен имаше бас. Аз просто бях случайен наблюдател на този бас. Маняка изпи 2 литра кола студена от хладилника от магазина на X. След това повръщаше около 30 минути. Но изпи. Факт е, че я изпи. Брато, въобще не знам какво е спечелял. Аз крещях като на всичкия долу да видят какво се случва. Маняка повръщаше като гейзер лек. Абе, каруцар, слушай сега, мъжо, ти няма да идваш в моят стрим да ми викаш каруцар, защото ти е бъпутката майна. Тъпо едно малко некадърно. Каруцар, малък некадърен букук. Ще те пребия, момче. Не бе, бан се, ти с мой човек. Каруцар съм, какво направи? Става въпрос за проект 4А1А, който е направен от българското правителство през 2001 година. А именно този е проект за интегриране на извънземни сред нашето общество. Може да отидете в twitch.tv и като напишете 4A1A може да намерите истинското доказателство, че този проект е бил успешен. Няма земен произход. И хим си извънземно, бро! Само като му погледнете яйцевидната глава и ви става ясно, че той много наподобява на Розуел, а именно на извънземно същество. Вие вярвате ли в това или не? Напишете долу в коментарите и аз ще се опитам да отговоря на повечето от вас. Гледаш надолу компилацията. Какво гледаш ли? Гледаш надолу компилацията, в която Tiger Out говори за Project 4A1A. За това става на въпрос. Друг Bulgarian Streamers Compilation номер 33. И Tiger Out говори за Project 4A1A. Става въпрос за проект 4A1A, който е направен от българското правителство през 2001 година. А именно този е проект за интегриране на извънземни сред нашето общество. Може да отидете в twitch.tv и като напишете 4A1A може да намерите истинското доказателство, че този проект е бил успешен. Няма този проект. Само като му погледнете видната глава и ви става ясно, че той много наподобява на Розуел, а именно на извънземно същество. Вие вярвате ли в това или не? Напишете долу в коментарите и аз ще се опитам да отговоря на повечето от вас.
Че си допил ракета, ще вземе и завтре. Където ли е, бе? Където ли е, бе? Че си допил ракета, ще вземе и завтре. Аре, оранжев педерас, уби някой на този. Кой ти ти фор? 0 кила. Къдам геймс. Над. Разбирам. Разбирам по угадка. Овчан. Кой е този, бе? Аз съм мъж, бе! Филията, братле, почва да бяга като луда, сомалиците я гонят, майката се трака човек. Ножови хванали, гонят филията, спринтира, Криса ти днага от така си поем въздухи и поглежда отстрани паржолата се припича така мощно отстрани до рекичката. И филията така, паржол, ко става, маняк, бега, идва сомалиците! Мен в този район не ме познават, бате. Дали имам жена? Не, нямам, батко. Имам Косме. 32 годишна. Добре отгледана. Братле, тук така, това е да го виждате косматото, като са на мокри, става една черта и така цяла. Като носорог. С мляко се къпя, батко, с мляко, да могат да станат пухкави. Най-добрите космофайти. Истината е, че зимата ми е топло, нали? Само да ти кажа, че това не е втората ми тениска. Сам си прецени. Това не е втората ми тениска. Богом! Няма компаньонки, барове, няма да ги има, удите купони, курви с Богом! Как да ви оставя в такъв момент? Как да ви обичам като съм в плен? Чай, че го изпуснах бита. Дали ме, драго? Смятай! Holy shit! Моля, какво? Ей! Какво? Ей! Какво? Ей! Аз не мога! Не мога! Както